Здравейте, приятели на мини футбола, с сайт Лигата сме. Сериозен сняг се изсипва в последните дни над София, но въпреки това са на лице и двата отбора. Става дума за двобоя между Ingra Micro Master Cloud. Нали правилно го казвам? Точно така. Измъчени имена тези с по 4 думи. Не знам кой ги е измислял, но да. Да, ясно, да. Господин Чантов, жив и здрав да е. От друга страна, отбора над Станга. Така едно доста сериозно дерби се очертава. Да видим как са се подготвили двата състава и готови ли са за срещата. Здравей, ако можеш да се представиш. Разбира се, казвам се Любомир Савчов, капитан на Ingra Micro Master Cloud. Я го кажи пак. Ingra Micro Master Cloud. Добре. Това е за логопед направо. Да, точно така. Може така да е. Камерен състав, едва се събрахме. Къде заради време, болни, контузени, кадрови проблеми, но това са нормални неща, Ти си на вратарския пост? Да, както винаги. Както винаги, точно да. Така. Стожер отзад. Добре се представяш? Ами, другите мога да кажат, но напоследък наистина се чувствам във форма. А и сега ще се проличи. Да се знаят от другия състав. Да. Здравейте и от Станга. Здравейте. Борисов, капитан на Станга. Вие добре ли сте? Наред ли е всичко при вас? Ами при нас малко трудно. Събрахме точно 6 човека. Сме всъщност имаме и 7 човек, който е съкровището на отбора, Надя. Да, знаеме много добре. Да, може ли да участва днес? Ами, може да се наложи? Може, да. И легибъл е, така да го кажем. Ние ще е важен участ. Да, ето обещаха от другия отбор. Надяваме се да сполучим на добро дърви. След това може двата отбора да проверим как е коняка с чая в... механата. Да, да. Препоръчвам го, даже и аз може да се включа, че не е много топло. Окей, момчета, успехи на двата отбора, стане един хубав матч наистина и това искаме да гледаме. Успех. Айде. Айде, успех. Здравейте, драги зрители на Спортал ЕГ, отново сме с двобоя. Двобой от IT лигата, става дума за съставите на Ingra Micro Master Cloud и Станга. Доста спорван двобой се очертава, в червено са футболистите на Станга, докато сините са тези на Ingra Micro Master Cloud. Очертава се наистина едно много, много интересно съревнование. Първа топка е дадена от футболистите на Ingra за съперника. Не знам как ще се развие и една от първите атаки в срещата. Станга задържа топката. Ето ги съставите на двата отбора. С 7 номер Борислав Петрунов, капитан на Станга. С 19 номер Надя Иванова. С 1 номер Тодор Костадинов, вратар. С 5 Томас Жакин. С 9 Иван Ненков. С 11 Мартин Василев. И 8 Александър Стоянов. Няма много резерви за двата отбора. За съперника Кристиано Шагелов с номер 7. С първи номер Любомир Савчов вратар, 8 номер Недялко Караджов, 9 номер Марин Митев, 3 номер Николай Дечев и 89 номер Александър Чантов. Това са избраниците на двамата менеджери на отборите Чантов и Любомир Борислав Петрунов, извинявам се. Сега с топката Ingra. Задържи номер 9 и Марин Митев. Загуби след това грешно подаване. Добра намеса там на номер 7 Кристиано Шагелов. Ова е топката, вратарят с Любомир Савчов междувременно. Реферът ще помоли да се преместят дрехите зад вратите, за да не пречат. Чакаме да се поднови играта. Виждате, че нито сняг, нито студ спира играчите в IT лигата да показват класата си.
Отново вратаря Савчов с топката, обяви, че е във форма. Е лоша идея, нямаше никой там обаче. Сега футболистите на Станга. Капитан Петронов. Топката е отнета, ще има ли шут? Нищо не се случва там. Много силно си пое топката Недялко Караджов. Борислав Петронов. Много той. Инграм отново от неха, Марин Митев. И пак Марин Митев. Вратаря Савчов в стопката сега. Лошо спиране там от футболиста на Инграм. Петронов. Ето е топката, след това шут. И той е пресечен. Митев тръгва напред. Много е къс паса към него обаче. Петронов там точно тъча. Идеята не беше лоша. Петронов не тръгна към топката, обаче футболист на Станга. Митев с грешен пас. И после добро пресичане на Николай Дейчев. Томас Жакин сега връща назад. Много Томас Жакин. Нова атака за Инграм. Се получи този удар обаче на Ушегелов. Сега контра за Станга. И страхотна изява на Савчов. Затвърждава мнението, че е в отлична форма. Ще има още един шут там. Но на фланга влязоха трима футболисти на отбора на Станга. Сега загубиха Марин Митев в топката. Томас Жакин. Прекрасен пас на Жакин. И какъв пропуск на номер 11 в състава на Станга, Мартин Василев. Прекрасен пас на Жакин, много красиво. Отново той се насочва към топката и ще стреля на вратата, минава удара му. Край резервната скамейка по една резерва за двата състава. Нали Иванова и Александър Чантов си говорят. Разчупват леда в това мразовито време. Савчо в стопката. Тръгва напред Митев. Сега Жан за Инграм отново. Ушегелов. Марин Митев и той може да загуби. Внимателно трябва там с краката. Ще стигне до опасно нарушение. Борислав Петрунов извърши такова. Има ли директен обстрел?
топката се отбива в стената. Актор на изстрела беше Недялко Караджов. Сега Томажи Кимпак, пресечене, пробива му от Ушегелов. Много Жикин. Чакаше да тръгне Василев. Той не тръгна обаче към топката и така всичко приключва. Савчов сега. Не лоша идея. Марин Митев. Загуби, даже и тъчно за да не успя да вземе от тази ситуация. Караджов сега. Караджов все още с топката. Добър пас от дясно. И сега шанс за удар. Топка в аут. Ушегел стреля опасно. Топката трябва да излезе от дъгата на вратаря. Ето това е пускане. Тръгва Петрунов. Какво беше това обаче? Доста далече от Петрунов беше тази топка. Сега той отново. Опит за шут с левачката. И това ще бъде тъч за Станга. Много спорван в бой се очертава. Василев сега. Той добре измисли как да продължи атаката. Жикин там от ляво. Това е доста разочароващ пас. Много Инграм в атака. Няма много удари към двете врати. Петрунов сега. Атака отляво. Шут, който е спасен отново с вещина от Савчов. Много, много добри намеси на Савчов от началото на срещата. Петрунов центрира. Топката е в игра. Мазжакин. И тъч за Станга. Продължава натиска на футболистите на Станга. Жакин сега шанс за удар. И още едно прекрасно спасяване на Савчов. Получава поздравите на капитана Александър Чантов. Междувременно Петрунов стреля високо над вратата. Чантов ще отиде за топката. Малка почивка за двата състава. Чакаме подновяването на срещата. Жакин там не успя да остави топката в игра.
Ще има ли удар там? Марин Митев се опитва да центрира. Караджов е в наказателното поле. Той ще получи много хубав удар от въздуха. Като минава покрай вратата. Василеви, той пробва удар от дистанция. Нова намеса на Савчов. Караджов сега с топката. Мощна крачка на Караджов. Не забрави топката само. Прекрасен пас след това. Караджов с перфектна работа в тази ситуация. Няма никой там обаче. Страхотен пробив на играч на Станга през целия терен. Караджов отново. Марин Митев. И той е с много хубав шут. Плътен, минаваш над вратата. Вдигна се малко нивото на играта в последните минути. Руслав Петрунов. Много силен е този шут. Василев сега. Удар на боца беше много близко до целта. Пече се първия гол, усещаме го всички. Савчов сега. Ушагелов. Точно краката на Жакуин, който може да стреля. Точен шутът му обаче. Караджов. Между двама. Сега Марин Митев пак може да стреля. Още малко трябваше да изчака колега. Ушагелов отнета му е топката. И тъч в полза на Станга. Василев сега. Жакуин. Ще има ли гол тук? Петрунов. Много се забави с изпълнението Петрунов. Има го в удар, но можеше да последва гол при тази ситуация. И още едно неточно изпълнение. Ядоса се Петрунов. Марин Митев. Много задържа и той. След това обаче стреля доста точно. Отново неточен шут на Василев. Този мощен пробив. Добро владяване на Митев там. Ушагелов с още един шут. Прекрасна меса обаче и на вратаря на Станга. Тодор Костадинов в последните минути. Той също на ниво. Инграм пък пробва с далечни изстрели. Не ги пазят много близо футболистите на Станга. Голяма грешка тук на Караджов. Марин Митев отне сега. Още ни пробив сега обърнат на обратно. Жакуин колко е бърз само. Как слаломира между футболистите на съперника. Глуф удар.
влиза Василев. Много голям късмет за футболистите на Инграм и градата е ударена след това. Марин Митев, сега е момента да пусне пас. Стана за топката играч на Инграм обаче. От едното поле до другото се редуват ситуации. Никой не може да установи превес. Първият гол ще е много важен, който и да го вкара. На втори терен пък голяма веселба пада въпреки студа. Се пеят песни. Петронов ще центрира. Марин Митев. Защо не игра с топката? Томас Жакин там. Беше ли фаулиран тук Жакин? Явно не, има и авантаж. Марин Митев. Караджов чака, получава сега. Много мощна крачка на Караджов. Промуши и топката между двама бранители. Ушагелов. Май така ще се приключи полувремето без голове. Никой няма там. Пас за гадка от Петрунов. Ушагелов, много слаб шут. Можеше да се подготви доста по-добре. Петрунов пак далече, много силни са тези пасове. Може би за 7-8 път отива в аут пас на Станга от дълбочина. Тъч за състава на Инграм. Жакуин сега няма да бърза. Много Жакуин. Василев топката. Фал на Караджов ли? По-скоро обратното беше според мен, но съдията решил Караджов да е нарушилия правилата. Ще има прекрасно спасение на Савчов след удар на Василев. Василев пак с топката. Нищо не се случва тук. Добра намеса в отбрана за Станга.
последно спасяване на Костадинов. Двамата вратари с перфектни изяви до момента. Още една намеса на Костадинов. Там няма никой. Лош пас на Василев, доста лош пас. Петрунов. Много той стопката. Много слаб пас на Петрунов. Тайм-аут за Инграм, малко при края на първата част. Една минута до края след това. Подновихме играта секунди преди края на първата част. 0 на 0 все още на първи терен. Няма голмайстори. Сега Мари Митев може би една от последните възможности за Инграм през първото полувреме. Савчов хвърля напред към Караджов. Много Савчов с топката. Преса от страна на Станга. Ето сега е шанса. И отново прекрасно спасение на Савчов, абсолютно затвърждава думите си, че е в уникална форма. Топката избита в тъч. Жакуин отнема, може и тук ще чуем последния съдийски сигнал. Петрунов. Ало той. И край на първата част. 0 на 0 е резултата между Станга и Инграм среща от IT лигата. Връщаме се след малко за вторите 25 минути. Подновяваме играта за вторите 25 минути. Станга и Инграм 0 на 0. Още интересен бой се очертава. Да гледаме и през втората част. Да видим как ще се развие ситуацията. Ще има ли шут там? Не, се стига отново до такъв. Чекуни сега с топката. Оградени са футболистите на Инграм. Вече обаче си спечелиха топката. Караджов. Савчов сега внимава там пред вратата си. Не лоша идея. Савчов пак. Добре играе с крака Савчов. Беше притиснат накрая все пак. Петрунов само стои и гледа. Няма нарушение тук.
Игра с топката, футболист на Станга, но заради опасното влизане е свирен фал, извинява се. Марин Митев беше потърпевш. С този студ трябва да се внимава. Много лесно може да стигне до тежка контузия. Ако някой не е загрял максимално добре. Всичко е наред и изправи се Марин Митев. Това ще бъде ъглов удар, доста лъвски скок, но не преценен добре. Няма ли да видим гол? Толкова опасни ситуации, а нямаме гол до момента. Василев там. Не успя и тъч да си вземе дори. Караджов. Тъчът е за състава на Инграм. Василев там. Изпусна шанса по един Жакуин, абсолютно сам беше. Сега си отне отново топката. Петрунов. Той пък не разбра какво има предвид Василев и поредната провалена по средата атака на един от двата отбора. Имаше ли игра с ръка тук? Савчов надскочи там, доста по-високи играчи от него. Нищо, че бяха от неговия отбор. Жикин сега. Няма още идея и тук. Искаше на крак топката Петрунов. Марин Митев. Добре, игра на Митев. Сега шанс за удар. Василев. Петрунов. Отново Василев. Не успя да мине топката за него. И Савчов е безпогрешен. Голяма надлъгваница. Още по-важен ще стане първия гол. С всяка изминалата минута. На първи терен. Караджов се маеше и чудеше доста време какво прави стопката. Накрая просто изрита напред. Жикин там. Василев. Савчо, какво ще измисли? Мечите за Инграм. Манорин Митев. Защо не се завъртя? Още един тъч. Има хубав удар иначе. О, хубав удар на Караджов с глава и резултата е открит 1-0 за Инграм. Извиси се най-високият футболист на терена и забоде с глава. Първото попадение в срещата. Безпощаден изстрел с глава. Явно с крак нямаше как да стане. Трябваше с глава да има гол днес. 1-0 в полза на Инграм. Много важен гол. И сега Петрунов набързо изравнява резултата. 1-1. Отвори се много срещата. Петрунов, много хубав удар под плонжа на Савчов. Точно няколко секунди продължи преднината на Инграм. Наново започва всичко, 1-1. Доста по-отворен матч ще гледаме сега според мен. Марин Митев има пространство дясно. Нарочно забави малко. Ей,
Мари Митев пак. Лош шут. Тръгва Петрунов там. Ще играе с топката. Не. Жикин там. Опасно е. Караджов сега. Иска да стреля. Успява го направи най-сетне. Доста бърз, с голяма крачка, въпреки високия си ръст. Един-един резултата в средата на второто полувреме. Савчов убедено улавя. Марин Митев. Загуби там. Жукин също с грешка. Ушагелов към Марин Митев. Свирен е фаула срещу него. Тъж за Станга. Тези топка не излезе ли? Тодор Костадинов. И той е лош пас пуска. Според тебе е бълзи преку си става за мен. Фаул между време, срещу Василев. Василев ще стреля директно сигурно, отказа се. Беше лоши рикошет там от краката на Караджов, ъглов удар. Още един корнер. Всъщност не. Ъглов е. В крайна сметка решението на рефера. И 2-1. 2-1. 2-1 в полза на Станга, голмайстор Иван Ненков. Пълен обрат за отбора на Станга след добро заучено положение. Иван Ненков пусна топката покрай Савчов. Нямаше какво направи Савчов и при двата гола според мен. Докосна топката и в двата случая, но тя беше достатъчно силна, за да влети във вратата. И нещата се обърнаха на 180 градуса. След добрите изяви на Инграм в началото на полувремето, сега Станга е водач. 3-1 тук. Томаж Жакуин сега завърта се, стреля. Още един шут и той е париран от Александър Чантов. Страхотни изяви на последния в отбрана за Инграм в случая. Ще спасява положението Чантов. Лош пас. Както щеше да го спасява, щеше да го загроби тотално по-скоро. Много той. Очаквай да рушим. Марто, ляло! Марто! Върни се, Марто! Нека си я разиграл там. Вам как гледам? Мане, мяташ, тоги! Лас! Да, да, да!
Петрунов. Спокойно играят станга, не бързат вече за никъде. Марин Митев сега. Шантов. Караджов там между двама. Връща назад. Много той. Поредица от грешки. Сега Чантов. Аут в крайна сметка. 2 на 1 в полза на станга. Остава резултата. Василев там. Добре се завъртя. Набира скорост, ще загуби там най-сетне попава. Точно така. Чантов пак. Чисто няма нарушение тук. Крайна сметка е отседено такова. Отново е спорна ситуацията, но ставаше доста опасно, ако не беше сирен този фаул срещу Чантов. Добро завъртане. Жекани сега с топката. Какво става? Тук къде са играчите на Инграм? Трима на един и половина бяха горе-долу. Преимуществото на станга в случая. Още един оглов удар. Караджов добре с глава пак. Не е във вратата топката, но все пак важно отиграване. Междувременно още един фаул на Караджов, който е с близо две глави по-висок от Василев, когато фаулира в случая. Савчо Волая, шанс за контра. Много силно е хвърлена тази топка според мен. Костадинов сега. Владява Борислав Петрунов. Много бави обаче. След това прекрасен пас към Тома Джекуин, който с вътрешен фаз вади топката над вратата в аут. Марин Митев. Трябва да внимава там. Изтеглят се играчите на Инграм. Тома Митев между един куп футболисти. Много силно е паса му към Ушагелов. Тръгваше и Караджов. Yeah.
Продължаваме срещата се още преди нас за Станга. Томаш Викюн там. Савчо стопката. Караджов сега. Фаул на Караджов срещу Василев. Категоричен фаул тук. Сбра си го за жертва. Караджов и това е. Удар по край вратата. Ушагелов. Обърка съдията с полеви играч май. 7 минути до края на срещата. Чантов там. Караджов сега. Течете в полза на Инграм. Достатъчно време има за изравнителен гол поне. Жекуин там между трима овладя и задържа. Обърната е фланга на атаката, нищо опасно от този пореден шут към вратата на Инграм, обаче 2 на 1 в полза на Станга. Джекуин 3 на 3. Борислав Петрунов. Той като по чудо не стреля. Силен е паса тук за Чантов. Отново той. Василев задържа там. Много здраво играе Василев. Отново той стопката. Джекин сега. Борислав Петрунов абсолютно сам. Ех, това мисля, че ще бъде точка на спора. 3 на 1 в полза на Станга. 5 минути преди края на срещата. Борислав Петрунов, втори гол. Героя за Станга днес. Прекрасно изиграе ситуацията. Финтира вратаря и оформи 3 на 1. С хубав удар по земята. Караджов там. Тайм аут за Станга. Тъж за Инграм, с това ще бъде подновена играта. Ушагелов, Чантов. Ушагелов. Още интересно.
от Ушигелов в случая. Томаш Жакин. Сега нова атака за Станга. Не успешна този път. Чантов там. Жакин към Борислав Петрунов, който реализира хетрика си 4-1 в полза на Станга и с двата. Играе прекрасно явно, само срещу вратата. Срещу вратаря му е явно любимата ситуация. Не пропуска да накаже съперник. 4-1 в полза на Станга. Хетрик на Борислав Петрунов, играч на матча, без съмнение. Много клиничен пред гола, както обичат да казват някои коментатори. Играм все пак с желание за игра. Корнер. Марин Митев изпълнява. Чантов. Сега шанс за Ушагелов. И един гол е върнат. 2-4. Има ли шанс за финален штурм? Буквално 2-3 минути при края. Топката е в игра, Василев овладява. Чантов да не забрави коженото кълбо там. Страхотна техника. Караджов сега, много мотане там за нищо. Фолиране накрая Чантов. Загубиха обаче една минутка в въртене пред вратата си играчите на Инграм. Я не иска да продължават. Караджов. Марин Митев сега. Караджов там. Ще задържи добре. Чантов. Шут на Чантов. И спасяване. Не видя топката май до последно Тодор Костадинов. Айде, търсим, търсим, търсим. Близо, добре! Там, там, там бием още! Много Марин Митев. Загуби в много лоша позиция. Това е Жакин. Стреля по кръветата, това е всичко в срещата. Победа 4-2 на Станга над Инграм в интересен двубой от IT шампионата. Това беше всичко от нас. Оставете с мачовете на БАМ, в които се предавате и по Спортал ТВ. Чао, чао, лека вечер!